Стой сега. Давай, говори. Един човек пияндурник. На мен не го кажеш. Аз съм чул. Чул съм как един пияндурник вика, че ако си в цирка, ако си в цирка, ти пиян си. Фокусите ще ги разбереш, защото само пиян човек може да разбере фокусите. Трезвен не може никога, защото това не е доказано. Значи, аз имам гадже. Значи, това е красива. Бяла руса хубава е. Значи, аз заведох. Нема значение кой. В долната количка аз бе бав газа, прави ми камарек. Знаеш каква е хубава? Бяла руса хубава. Дай това от мен. Ама черна ли е или... Българска бе, знаеш това е хубава. Записано! Много мък има по този свет.